Футболни, ако харесвате това, което правя и искате да ми помогнете да продължавам да го правя, има само един начин, по който това може да се случи. Влезте в линка долу в описанието към сайта на PalmsBet и когато ви се залага на футболни мачове, го правете там вместо в други сайтове. За вас няма да има разлика, но по този начин ще помагате на мен и канала ми. Благодаря ви и късмет! Какво става, футболни? Дойде време за класация в канала на Футболен мозък. Много от вас ми задаваха въпроси каква ще бъде тя. Времето дойде да ви съобщя. Иронично или не, с рекламното ми съобщение, което чухте в началото, заедно с партньорството ми с PalmsBet, ви съобщавам, че ще направя класация за топ 5 уредени мачове в футбола. Вярвам, че за много от вас ще бъде интересно, със сигурност знаете за някои случаи, за някои въобще не сте чували. Няма да видите в тази класация мачове, за които се говори, че са уредени или просто се спекулира, защото ще се базираме на конкретни факти. А те са такива. Не един и два са случаите, когато мачовете са уредени заради залози, корупция и какво ли още не. А вие може да ми напишете в коментарите дали съм забравил някой двубой и разбира се предложение за нов клип. Приятно гледане! Вероятно всеки от нас си спомня онзи полуфинал от Чемпионската лига между Челси и Барселона с съдия шведа Том Йовребьо. В него реферът удиви целия свят с явните си отсъждания в полза на Барса, мач, който изглеждаше по-уреден от всеки друг. За него обаче няма да говорим днес, тъй като нищо така и не бе доказано. Насочваме се към някои любопитни и доказани случаи на уредени мачове. 5. През 1964 година е разкрит огромният скандал на британския футбол, включващ уредени мачове от началото на 60-те години на миналия век. Схема за залагания, организирана от Джими Голти, включваща отбори, уреждащи мачове в няколко дивизии на английското първенство. Най-известният случай е свързан с играчи на Шефилд Уенсди, които са уличени в залог срещу собствения си отбор в матч срещу Ипсуич. Националът на Англия Питър Слон, един от отговорниците за сценария в този матч, е признат за виновен именно заради направен от него залог, че Ипсуич ще победи неговия Шефилд. Слон получава забрана да практикува футбол до живот и е изпратен в затвора заедно с още 9 футболисти от други отбори. Цялата схема включва близо 100 играчи от цели 16 клуба. 4. През юли 2005 година първенецът от италианската серия Б Дженуа е изпратен служебно на последното място в класирането и подложен на изпадане в серия С, след като тимът е уличен в уреждане на матч. В последния си двубой от сезона срещу Венеция представители на клуба от Генуа подкупват съперника, за да им пусне матча. Президентът на Дженуа Енрико Прециози е изхвърлен от футбола за 5 години. В купения матч Дженуа печели с 3-2 и си осигурява промоция в серия А, която обаче така или иначе не се осъществява. 3. През 1993 година в последния кръг от сезона в Полша ЛКС Лоц трябва да победи Олимпия Познан поне с 3 повече гола, отколкото ще е разликата при евентуална победа на Легия Варшава над Висла Краков. Общо взето, двата отбора се надцакват кой ще вкара повече в последния кръг, за да стане шампион. Изненадващо или не, те не срещат абсолютно никаква съпротива от опонентите си, побеждавайки съответно с 6-0 и 7-1. Само че след мачовете Полската футболна федерация глобява с по 20 000 евро и 4-те отбора и награждава с титлата третия в класирането – Лех Познан. 2. През 1982 Стандарт лиеше в борбата за белгийската титла, когато треньорът на тима Реймонд Гоетълс предлага на играчите си да дадат премиите си за победа на противниците в последния кръг – Ватершай. Така Стандарт ще си осигури титлата, пък от Ватершай ще припечелят поне нещо. Лиеш печели трофея, но когато скандалът е разкрит, клубът е глобен с над 85 000 евро, които по това време са си доста. 13 играчи получават забрана да играят в Белгия за цял живот, докато Гоетълс е наказан повече да не бъде треньор в Белгия никога. Впоследствие Лиеш получава правото да запази титлата си, а пък наставникът Гоетълс си намира работа не много далеч от Белгия, във Франция и по-точно в Марсилия, само няколко месеца след скандалния случай. 1. Поредица от мачове.
По-добри от тези, които уреждат мачове, са само тези, които уреждат много мачове в продължително време. Първото място е за Олимпик Марсилия, Ювентус и един легендарен съдия. Тимът на Олимпик Марсилия е уличен в уреждане на мачове в началото на 90-те години. Марсилия печели 4 титли от 1989 до 1992 под ръководството на Бернар Тапи, както и трофей от Шампионската лига. Тази марсилска приказка обаче се пука като балон през 1993 година, когато е доказано, че треньорът Тапи се занимава с уреждане на мачове. Отборът на Марсилия е лишен от една титла и получава забрана да влиза в Шампионската лига. Тапи пък е награден с 2 години затвор, докато Марсилия изпада в Лига 2 заради сериозни финансови проблеми. И познайте кой гордо замества Тапи като треньор на Марсилия по това време. Как кой? Реймънд Гоетълс, познат ни много добре от второто място в класацията и случая с Стандарт Лиеж. Хората са казали, че краставите магарета се надушват. Италианският футболен скандал от 2006 година Калчополи включва най-добрите професионални футболни лиги на Италия, серия А и серия Б. Скандалът е разкрит през май 2006 година от италианската полиция и включва шампиона Ювентус и други големи отбори, включително Милан, Фиорентина, Лацио и Реджина. Всички те са уличени в редица незаконни телефонни залози. Разкрита и сериозна мрежа от контакти между ръководителите на отбори и съдийската организация, обвинена в манипулиране на мачове чрез избирането на подходящи за уреждането на двубоите реферии. В резултат на това изброените отбори са наказани. Реджина само с солена глоба, Милан в крайна сметка завършва сезон 2005-2006 с отнети 30 точки. На Лацио е забранено да играе в Купата на УЕФА, докато Фиорентина е извадена от Шампионската лига. Шампионът Ювентус пък губи и двете си поредни титли и е изпратен в серия Б, започвайки сезона с минус 9 точки. Сценарий, заради който някои от звездите на тима го напускат. От Юве в посока Интер си тръгват Златан Ибрахимович и Патрик Виера. Емерсон и Фабио Канаваро преминават в Реал Мадрид, Джан Лука Дзамброта и Лилиан Тюрам в Барселона, а Адриан Муто в Фиорентина. Верни на клуба обаче остават Джан Луиджи Буфон, Джорджо Киелини, Клаудио Маркизио, Мауро Каморанези, Алесандро Дел Пиеро, Павел Недвед и Давид Трезаге, които по този начин вече бетонират статуса си на вечни любимци на феновете на бянконерите. През януари 2005 година Германският футболен съюз и Германската прокуратура започват отделни разследвания на съдията Робърт Хойзер, към който има подозрения, че залага на мачове, които самият той свири, включително мач от Купата на Германия. Хойзер по-късно се признава за виновен, като добавя, че е бил част от хърватска схема за залози. Също така замесва и други рефери и играчи в случващото се. Съдията е прокуден от футбола до живот от Германския футболен съюз. По-късно втори рефер Доминик Маркс също е арестуван заради съучастие. Впоследствие Робърт Хойзер споделя и, че схемата, в която е участвал, дори е имала достъп до съдийските наряди на важни международни мачове от Купата на УЕФА и Шампионската лига няколко дни преди те да бъдат обявени публично. В крайна сметка съдията е осъден на затвор от 2 години и 5 месеца. Футболни, това беше поредният епизод на Класации с доста любопитна тема. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, дайте по един лайк на това видео. Продължавайте да следите канала и ако можете, пращайте го на приятели, за да разпространяваме идеята за футболен мозък. Ако все още не сте се абонирали за него, ударите бутона Subscribe и камбанката, за да виждате клиповете ми. Разбира се, може да харесате страницата във Facebook и да последвате тази в Instagram, където качвам още съдържание, свързано с футболен мозък и с футбола в световен мащаб. Също така следете и Community таба в YouTube, където качвам различни въпроси и търся вашето мнение. До следващия клип, а до тогава запомнете, играта живее в сърцето и кара мозъка да поудява. Ще се видим скоро, футболни! Кратка реклама. Ако имате 18 години, регистрирайте се в сайта на PalmsBet тук, чрез линка в описанието на този клип. Така, когато играете там, ще помагате на мен и канала ми, а също така ще получите и бонуси при първите си 3 депозити в сайта. Ill, in case you ain't know, so it's all. If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me Ill. You niggas
niggas discuss me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.